Уважаеми колеги, на последното заседание на Общинския съвет, проведено на 29 август, по извънреден способ беше внесена докладна записка от Общински съветник, с която се искаше Общинския съвет да се произнесе с решение, с което да предложи на кмета на община Разград в срок до 10 календарни дни и на основание член 48 от Закона за защита от бедствие да обяви извънредно бедствено положение на територията на общината във връзка с потенциалните замърсявания на въздуха и водата и опасността за увреждане здравето на хората и или значителни последици за околна среда, свързани с замърсяване на почвата, водата или въздуха с химически или биологически вещества и материали и унищожаването на биологични видове. Във връзка с тази докладна записка, която поради нейния извънреден характер не можеше да бъде обсъдена съгласно нашия правилник в ресорните постоянни комисии, Общинският съвет след проведената дискусия прецени, че не е в състояние да вземе предвид всички факти и обстоятелства, които са свързани с предлаганото решение, и възложи на ресорните комисии да проведат обсъждане, като съберат допълнителна информация и становища, и след това вече въпроса да бъде внесен отново в Общинския съвет. В изпълнение на това решение на Общинския съвет, аз искам да ви информирам, че сме създали следната организация за работата на комисиите и след това за подготовка на разглеждането на този въпрос на заседание. Тъй като Закона за защита при бедствия предвижда една строго определена организация на дейности и строго определени ангажименти на определени държавни органи, съм свикал на 8 септември в 15 часа в заседателната зала на община Разград на 11 етаж едно разширено заседание, в което ще участват две ресорни постоянни комисии, именно Постоянната комисия по екология и Постоянната комисия по законност при Общинския съвет. За да може общинските съветници да получат необходимата информация, съм отправил покана към редица държавни органи, които имат отношение, свързани с режима на бедствията по Закона за защита от бедствия. Това са Министерството на вътрешните работи, Държавната агенция национална сигурност, областния управител, ресорният заместник кмет, който отговаря по въпроса за бедствията и авариите. Поканил съм началника на РИОСВ Русе, както и директора на дирекция Дунавски район, така наречената басейнова дирекция, имаща отношение към водите в нашата страна, директорите на ОДН на МВР, на Държавната агенция национална сигурност в Разград, общинските и областните ръководители на регионалната и общинската дирекция за противопожарна защита на населението и защита от бедствия и аварии, директора на регионалната здравна инспекция, също и от системата на здравеопазването, изпълнителен директор на МБАЛ Свети Иван Рилски, директора на спешна помощ, директора на нашето предприятие водоснабдяване Дунав ЕООД и ръководители на Българския червен кръст, който като организация също е включена в системата от органи, имащи отношение към дейностите по Закона за защита при бедствия. На това заседание очакваме от тях те да представят своето становище, налице ли са фактически и правни основания за обявяване на бедствено положение. И съветниците да получат възможно най-пълна информация
и компетентни заключения за това дали в случая са приложими разпоредбите на закона за защита от бедствия или следва да се прилагат други законови механизми за решаването на този важен и остър обществен проблем. След провеждането на заседанията на постоянните комисии, които ще оформят и становища, ще внеса отново този въпрос за разглеждане в заседанието на Общинския съвет, като по всяка вероятност това ще бъде 18 септември, на която дата Общинския съвет ще разгледа и проекта за бюджет на Община Разград за 2023 година. И като друга точка от дневния ред ще включа и този въпрос. Това е, което исках да представя на вашето внимание като информация, как е организирана работата на Общинския съвет по темата. Благодаря ви. Ако имате някакви въпроси, същината на проблема няма да бъде обсъждана така, както е на внесена докладната записка. Там предмета, който се определя от тази докладна записка, да се обявява ли или не бедствено положение. А иначе другия значим, съществен проблем, как ние ще организираме работата за премахване на тези миризми и защита на чистотата на атмосферния въздух, е дейност, която ще бъде на вниманието и през следващите месеци, не само на администрацията и на Общинския съвет, но и в постоянно взаимодействие с компетентните органи, които имат най-пряко отношение по този въпрос. А вече многократно имахме възможност и от Общинска администрация, и от заседанието на Общинския съвет да посочим, че две са министерствата, които имат най-големи ангажименти по въпроса. Министерството на регионалното развитие и Министерството на околната среда и водите. Очакваме и резултатите от проверките, както обяви заместник-кмета Добрин Добрев, от проверките, извършени преди няколко дни, на 25 август, на територията на града и на общината. Ами ако няма друго, желая ви приятен ден.